В условия на извънредно положение регионалната структура на БЧК в Бургас стартира кампания за подкрепа на бедстващи жители на областта, чието финансово положение не им позволява да закупят елементарни хранителни продукти. Доброволците от Червения кръст подготвят хранителни пакети, които раздават на най-бедните. Към момента сме раздали около 80 пакета. И тук отправям апел към всички производители, магазини, бизнеса, които желаят да закупят големи количества храни и да дарят на Български Червен кръст, за да можем ние да покажем подкрепа именно на тези семейства, които са останали в тази ситуация без никакви доходи. Продължава и кампанията «Топъл обяд» за социално слабите граждани. При приготвянето на храната са взети всички необходими мерки за спазване на висока хигиена, категорични са от БЧК. В момента от тази услуга се възползват 50 души. От понеделник Червеният кръст стартира нова кампания за психологическа помощ. В тази ситуация всички ние изолирани. Все повече се нуждаем от едно човешко присъствие. За целта е създадени телефона, за да се споделят, да се консултират хората, които имат остра нужда от това. Директорът на Червения кръст в Бургас Виолета Радева призова гражданите да спазват всички мерки и указания за борба с коронавируса. Нека да са достатъчно отговорни към самите себе си и към своите близки и да се съобразяват с актуалните съвети, получени от достоверните източници. От ръководството в Морския град съобщиха, че желаещите да бъдат доброволци в областта нарастват значително. В момента десетки желаещи да помагат преминават онлайн курс за оказване на първа помощ на заразени с COVID-19 пациенти.